Здравейте хора, аз съм Тони и от доста време ни бях снимал и както казах, че щях да снимам на няколко игри. Една от тях е също на Майнкрафт и ще играем на... Хай, там го пише. Мисля да започваме вече, без да се обясняваме. Само да си оправя такус за настройките. Видях, че от двата епизода доста ви са харесали. Има доста лайкове. За начало. За мен е добре. А той какво куче? Може ли аз едно куче? Вот си вип. Ем къде да влезнем. Тук влезаме бързо. Малко ще ги по-набахтем. Има ли тук някъде вип или да не се притесняваме за випове? Започваме. Това ще ми е не първата игра, но първата игра за смяна в... О, не! Къде съм врях? Това беше голям фейл. Нищо не взема. Ги пили с всичко да се махаме бързо. Преди да се И тук се скрих. Аз се махам. Къде отивам и аз не знам, но да се махаме от тук. Там откривам един чест. Надявам се да не ме видят. Тук имаме бутушки, имаме брадва, туз диамант няма да ни трябва, запалката също. Добре, открих бутушки, което е слабо, искам повече. Я ги видим те с... Чакайте. Не, този е доста добре нафармен. Ако го нападна в гръб... Къде се? О, не. Газ! Убивай! О, много добре. О, златна брадва. За сега ще ми потрябва... О! Не. Бегай. Първо да избягаме, после да си... Не толкова, докато е разсеян. Да, той идва. Не мисля, че ще бъде добра идея да го нападам. О, да, идва за мен. Да си... Бързо да им кой има. Това трима отколо бързо гаса. Речо. Оле, майко идва. Нямам нищо хубаво, така да се каже. Преследваме! Остави ме! Виж, там има чест. Погледни в чест. Погледни, тук има чест бързо. Това... Как е станало, аз не знам. О, майко. О, не!
Изобщо не започваме добре, но убихме един, което е добре. А пък за победа, като го гледам с този диамантен меч. Ето как е по-бърз от мен, бе. О, не! Заклещ рефъгъла! Фейл! Ще ме трябва да му избягваме. Гати тапак. Ох. О, не. Бия за последно. О, не. Добре, да видим колко време ми остава. И аз не знам. Ще изиграем още една бърза игра. И ще приключим този видео. Да видим тук. Чувстваш го? Имаме работа с VIP. И още един VIP. И то май по-добър. О, ето откъде идва това нещо. Аз се давя как? Взимах едни прости бутушки. Да, си фащам пътя. Това не го предвидих. Ще му скача, бе. Добре, няма значение. О, не. Остави ме, аз съм нормален човек. Не ми се умира. Къде може да има неща? Ето там. Това е добре. Взема брадвата. Пък взима малко повече демидж. Трябваме да ги млатим. Само да се нахраня.
Там имам още един чест. Добре, добре. Като и ми хареса доста. Не, само това искам да върна. Там има пореден чест. Да гипим котима тук. И отиваме да трепим онзи. Но като видят първото с чест. Оу! Мазно, мазно. Добре. Ще трепим випа ли? Почваме го. Оле, мале! Къде се намирам? Изчезвам. Ох. Добре, хора, това ще бъде за това видео. Къде се намирам по делото? Това ще бъде за това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако не ви е харесало, дайте един дизлайк. Ако ви е харесало, дайте лайк. Абонирайте се, пишете ако искате коментари и до скоро.